Вице-премьер и 11 министри от правителството ще вземат участие в петъчния парламентарен контрол. Първа на трибуната ще се качи Марияна Николова, която като ресорен вице-премьер ще отговаря за демографската политика на страната ни. Веднага след нея излиза регионалният министър Петя Аврамова, към която са отправени най-много депутатски въпроси. Голяма част от тях са свързани с състоянието на републиканската пътна инфраструктура, а други с националната програма за енергийна ефективност за многофамилни жилищни сгради. На въпроси за запазването на заетостта на работниците по време на извънредното положение и договорите за студентските бригади ще отговаря министърът на труда и социалната политика Деница Сачева. От парламентарната трибуна ще отговаря и министърът на образованието и на науката Красимир Вълчев. На 5 въпроса от народни представители ще отговаря и министърът на здравеопазването Кирил Ананиев. Те са свързани с финансовата компенсация на българските медици, медицинските специалисти в детското здравеопазване, реимбурсираните медикаменти от Националната здравноосигурителна каса и строежа на Националната детска болница. За случаите с откритите нелегални контейнери с италиански боклук ще отговаря екоминистърът Емил Димитров. За депутатски въпроси ще отговарят още министърът на културата Боил Банов, земеделският министър Десислава Танева, на спорта Красен Кралев, както и министърът на енергетиката Теменужка Петкова. Последен на трибуната ще излезе министърът на правосъдието Даниил Кирилов.